Какво става, хора? Ние сме Dark Orbit БГ. BG и днес снимаме клип на Осим Балпол, в който първоначално аз ще играя, но после ще направим една игра, как играе той. Та, нека
Давай. Започваме. Аз мисля да играя по-трудничко. Малко ме смешно лицето. Баш. Заради зъбките като заек. Зайко байко. Поне има зъби. За разлика от теб отпред. Той има същата като нашата. Какво? Виж? Да, футболната. Да, и аз си Ти ли си ми свалял това? Извинявай. Оп, да видим. Той не вкара нищо. Вкарай някаква, която ти е на късмет, примерно тея. Какво правиш? О, ега ти късмета! Добър. Така, негов ред. Какво ли ще направи? Няма да скара май. Изкара две топки. Не, никва. Е, тук отдолу имаш. Той скара моите. Наша, да. Да. Не знаеш, че мога да местиш, май. Можеш да местиш. Той вкара твоя топка, можеш да местиш. Сериозно? Да. Аз се видя. Какво е? Поне да По-странно го ние такова. трябва 1, 2, 3, 4, 5, а той няма 1, 2, Шест. 3, 5. Няма да скара май. Май или юни. Май, юни. Скара наша! Да, Знам. да можем да ме. Просто на тебе ти се падат супер ти се падат Не супер, можем, виж. супер трудни. Не можем. Иначе съм се объркала. На теб ти се падат винаги супер лесните, а на мен трудни. Ще вкараш неговата така, ей. Имам шанс да вкараш неговата. Но не го направя. Мало умник. Не съм малумник. Знаеш какво е малумник? Не. Човек, който имат малък ум. Тоест, те пагиоските теб. О, той бати късмета и еба не успя. Добре, т.е. сега му сме тази зелената отдолу. Не. Много сили. Късмет. Аз съм много добър. Не, че си добър, просто имаш късмет. Не онази. Не и тази. Какво направи сега? Имаше перфектна тук горе, ама ти я избута. Може да цъкнеш към този ъгъл много лесно. Но виж, аз само 3, а той много. Добре. Егото сега да е супер. Но има шанс. Само свърши времето май. Той изстреляш в последния момент. Сега, ако беше караш, за гадки след. Сега оранжевата към този джоб. Не така. Много силно. Но все пак. Еми не изкара За късмет. малко. Сега представяш ли да се обърка и да стреля в нея? Ще е много яко. Май му бъгна. Какво му бъгна? Аз помислих, че му бъгна, защото не се движеше. Cooking. Cooking, mama, let's cook. Frozen Dragon Games. Dinosaur Assassin. Как не Четири искаше по той да удари четири тук, да сафари. вкара моите две топки. Just have fun. Качи видеове учители. В момента чета известия на лаптопа. Да видим Така. кой ще победи, аз или той. Защото сега накрая е равенство. Може ли? Да, Дай ти пък се играе, не така. Не така, бе. Сега вкарам неговата. Ако беше бръно малко по-нагоре, ще издариш тази да влен тук, ще ли вкараш ти две наведнъж. И двете твои наведнъж. Пак ли си? Знаеш що? Ти си карал в него, ама и твоя също. Така. Спокойно. Вкарай тая. И дай да мен аз закарам черната. Защо? Що не съм карала черната във видеото? Но все пак ти играеш. Ай, бе, си моля те. Ще ви мала да победа. Ето сега разбрали какво става. Не, ще победа, ще ви има да победа. Аз искам да вкарам черната. Не. Черната аз ще вкарам. Не. Вече не знаеш, че канал спиш на мое име. Ама... Како не ти су? Честно ти си карал тук много повече топки. Аз
ми станаха цели 4. Ти си карал два повече топки от мен, да изравним, трябва да карам аз една от твоето. Сега разбираш ли? Добре, Ако не давай сме ра- ето тази да я скараш. Не, черната. Не, Черната. ама Черната. аз казвам тази да я скараш. Черната. Добре. Те вкара нашата. И още една. Сега аз за черната. И как си го наместя сега за черната? Да видим първо. Кой джоб е най-близо? Сега вече не можеш да местиш. Ще ще кажеш. Му се мести колко си иска. Победа. Бенк. Yes, baby! Така хора, това беше всичко този клип. Ако това ви е харесал, палец нагоре. И сега абонирайте се за канала ни в YouTube. Чао. И Коментирайте, Да. И на... споделете с приятели и очаквайте следващото видео с нетърпение. Ай, чао! Бай-бай.